И здравейте! Днес ще играем Roblox. Нека да влезем. Влизаме. Ето ми скино. Супер е. Така, нека да започваме. Днес може да играем на 99 дни. Така, нека да дойдем тук. Така. Така. Чакаме. Добре, просто ще дойдем тук. Защо? Какво става? Добре, нека да ще чакаме. Преди това да видим. Добре. Тук той влезе. Тук. Аз. Сега нека да почваме. Това бързо се направи. Този път тръгна. Не знам какво стана, но сигурно нещо от играта. Нека да съчем дървенца. Така. Ако се чудите защо на всяка ми е 7 места, бех си взех една професия. Нека да се... Ладно, да се напусти малко. Така. Сега. Първата работа е да усечем дърво и да сложим в райда, да си направим карта. Там виждам. Къща, да взема по-пасне, като направя картата. Така. Хайде картата. Ето. Виждам два честа. Сега първо, че отидем при това. Първоначално, къде го забелязах. Така. Тупия чест. О, добре, гоцак. Това е хубаво. Сега да видим от там какво ще се падне. О, той е много хубав чест. Добрата баба от практикер.
Няма нищо. Хайде да отсечем малко дърва. И малко храна. Така. С една брадва е по-така хубаво. Дървета да сечем. Не се знае колко дни ще оцелем. Гръбнахме се огъня. Виждам тази кола. Охо! И то пък кумчо вълчо идва тук да ми попречи. Добре. Имам един фенер. Пускам го. Къде тако? Не. Въглище и едно такова болче. Добре, копие. Ето го, Елена. Чакай да го прогоним. Айде къш. Той първата нощ не атакува. Нека да видим това болче. Това е за храна. Добре, хайде. Сега много трябва да намеря бънифуд. Той даже не ми трябва даже. Но да мога да имам... Ето един бънифуд. Ето да се оставим. Така... Къде морковиче? Не виждам още. Някъде... Айде, зайо, байо! Това съскане... Най-дразнещото нещо. Сега да поставим този бънифуд тук. Патрони за револвер. И да видим... Тук. И ето скъмто. Ей, тя гадни вълци. Са врагове. Атака! И двамата не дадоха нищо. Браво! Топът това... Сега чак трябва да ходя да вземам друг лук. Ето. Аз малко съм яднал. И то с не даде нищо. Поне че ги бия. Да имаме храна. Аз вече имах 1000 и няколко... Разгере! Най-накрая. Че си взема един револвер. Да ги бия другия път. Айде. Чакай, нали бех съм си взел? Патрони бех. Така да не минавам покрай вълците, що то заек и ми скака. Така. Ето тук.
Тук трябват още петли, бе. Там виждам една къща. Чига. 3 плюс 36. Че имаме? Правилно. Добре, отивам при у нас къща. Там всъщност там има къща. То скунче вълче. Омага. Там има нещо да снимам. Желязо. Пари. Я видим тук какво се крие. Патрони за райфил. Нека лук да ръмжи. Добре, бандаж. Чуй да видя оня кумчо вълчо. Чум совата. Ако дойде край с мен. Добре, да. Още пари и още залежо. По-бързо, бе! Добре. Добре, нека да си имаме бира. И това беше от мен. Чао!